Ей, и почивката свърши. От колко дена не се прибирам вкъщи тази жена, сега ако ме пита какво ще казвам аз на нея. Ако казвам, че бях в Украйна, ще казват, украинците не са ли в България? Ще казвам, че съм болен, ще умра. Чакай да изкрия тая водка и тук, че да ни казва с какалинките ли пи, да не види тая жена. Абе, ти прибрали са? Прибрах съм, взема един стол, сядай до мен и виж какво ще ти разправям. Разправяй сега. Жена, помниш ли? Кое да помня? Дето една катастрофа направи. Тогава ти пак беше до мене. Да, спомням си го, аз бях до тебе. После дето скочих върху 15 души да се бия, хората дето ме прибиха едно здраво, една седмица в леглото спях. И пак ти беше до мене. Помниш ли го? Да, така е. Аз бях до тебе. После дето тока ме удари е така и тогава ти беше до мене, нали? Да, така е. А сега съм на смъртно легло и пак си ти до мене, нали така? Да, вярно е, наистина пак съм до теб. Ари, махай се от тук, каква нещастна жена си ти, ма? Така е, нещастна съм, а ти си голям пиандор.